Как ще се осъществява контрол върху главния прокурор? Кой е работещият механизъм за разследване на обвинител номер едно? Питаме Милен Матеев от Продължаваме промяната. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Какво гласувахте на първо четене, господин Матеев? Днес на първо четене успяхме да гласуваме предложения от Възраждане в този смисъл, който задавате въпроса. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за съдебната власт. Предложения там механизъм, ако питате за него, който сме приели на първо гласуване. Да, за него питам. Е всъщност ръководителят на националното следствие да изпълнява функциите на разследващ прокурор, разследващ главния прокурор. Тоест адхок да става прокурор, който да разследва главния Вие прокурор. Вие не бяхте много съгласни на това от Продължаваме промяната. Единствено чух господин Бойко Рашков, който е за националното следствие да се отдели като самостоятелен орган. Знам, че има един депутат от Продължаваме промяната, който е гласувал за, но а и вие не знаете кой е. Не знам кой е, не сме го обсъждали, даже и не съм видял при резултата на таблото, че някой от Продължаваме промяната го е подкрепил, но не това е всъщност големия въпрос. Да, всъщност темите, заложени в този законопроект на Възраждане, всъщност бяха две. Едната е националното следствие да стане самостоятелна институция в рамките на съдебната система, т.е. да не е под шапката на прокуратурата, както е в момента. Знаем, че ръководителя на националното следствие всъщност е и заместник главен прокурор. И другото предложение е всъщност този ръководител на националното следствие да бъде всъщност прокурорът, който ще разследва главния прокурор. Докато това националното следствие да стане самостоятелна институция е дискусионно, разбира се, и има резон в това. До 2006 е било всъщност така. По този начин е било националното следствие. После постепенно то започва да влиза под прокуратурата. Така че ако всъщност надделее мнението и народните представители приемат, че можем да се върнем към стария модел, въпреки че към 2006 година, за да се случи това, е имало доста критики към следствието и пък тогава е ставало въпрос за безконтролност на следователите. Сега говорим за безконтролност на прокуратурата. Така че това наистина е дискусионно, но що се отнася до механизма, който предлагат от Възраждане за разследване на главния прокурор, ние определено сме против този механизъм по една проста причина. Дори отделени като отделна институция, националното следствие, процесуално в досъдебното производство, или иначе следствието ще бъде зависимо от господаря на досъдебното производство, което е прокуратурата. Така че тъй или иначе следователите ще работят под ръководството на прокуратурата. И отново ще имат зависимост. И отново ще имат зависимост. Дори ако гледаме и в настоящия момент, или иначе ръководителя на националното следствие, който до вчера е бил заместник главен прокурор, т.е. рамо до рамо с главния прокурор, как си представяте след няколко месеца, примерно, той да почне да го разследва. Дори погледнато чисто законово, той има основание процесуално да си направи отвод. Дори е длъжен да си направи отвод в този случай, така че той няма как да изпълнява тази функция. Това е неработещ модел и не само в момента, а по принцип е неработещ, дори да извадим следствието от прокуратурата. И за което казахте, не сте много съгласни, именно заради годините преди 2006-та. Да. Просто това трябва да се подложи на един много сериозен анализ, за който в момента ние нямаме такава готовност. И не виждам защо трябва да се предлагат някакви различни модели, след като години наред е усъвършенстван един модел, той е изработен, минал е през проверките на Венецианската комисия, минал е през проверката на комитета на министрите към Съвета на Европа, т.е. към Европейския съвета на Европейския съюз, защото Съвета на Европа е друга организация. Минава през всички тези проверки, влиза в Народното събрание и този механизъм всъщност е дискутиран, минава през всички обществени обсъждания, включително и от предложения от Министерски съвет. И в момента, нали, ние пускаме една димка, дайте да обсъждаме някакъв друг механизъм, който явно е неработещ. Димка ли е това? Ами за мен това е димка, да. Това е димка, която просто да разсее и да кажем, ами то има и друг механизъм, дайте да обсъдим него.
когато вече имаме един механизъм, който е внесен с законопроект и който всички специалисти са казали, да, това е което препоръчва Европейския съюз, т.е. и Европейския съд по правата на човека още от 2009 година насам. Всъщност това е, говорим за законопроекта, Колеви, да, да, точно с решението Колеви, там го препоръчва Европейския съд по правата на човека. И след като всички институции най-накрая, т.е. от 2009 година до сега, всички опити да изработим такъв механизъм, по някакъв начин не са били удачни, в момента имаме и такъв одобрен механизъм, и въпреки всичко, ние си говорим за някакви други механизми, които е явно, нали, продължени на пръв поглед, че са неработещи. Добре, дали идната седмица изобщо ще ви стигне времето да бъде гласувано на второ четене, каквото и да било? Или просто е поредната загуба на парламентарни дни? Ако защото с тези законопроекти, с тези промени, нали, целта е да вземем пари от Европейската комисия по този план. Е, аз не бих казал, че целта е само да вземем пари от Европейската комисия. Една от целите е да направим реформите, проектите. Да, това е една от целите, да. Но да, всъщност тези пари ще дойдат срещу реформи, а всъщност реформите са нещо много по-важно за българското общество. И основната критика беше пари. В съдебната реформа, ако си спомним. Точно така, на Европейската комисия. Аз мисля, че при предишното си гостуване при вас ви казах, че не съм оптимист и тези закони няма да бъдат приети по проста причина, че те срещат съпротива. Точно заради това, защото срещу тях са заложени средства, които трябва да получи България, те срещат негласна съпротива, прикрита съпротива и това се случва чрез отлагане на времето, така че да се стигне до там, че наистина да няма технологично време, те да бъдат приети. И моята прогноза е, че те няма да бъдат приети. Което означава, че няма да бъдат гласувани тези законопроекти и ще продължим да чакаме тези пари от плана за възстановяване и устойчивост. Сигурно най-рано лятото, този следващия транш, който трябва да получим. Това е оптимистичната прогноза. А мислите, че и по-късно ли, господин Да, Матеев? Възможно е. Мистър Пеканов каза, че има възможност и изобщо през 2023 година да не получим пари по този план. Така както се процедират нещата. Мето 4 месеца не ви стигнаха на вас, народните избраници, да успеете да гласувате тези закони, които са по плана за възстановяване. Нали? Това беше цел номер едно. Да, но стигнаха за изборния кодекс, дори да се отхвърли президентското вето. Нали? Там нещата вървяха много така стройно. Всъщност, аз вече го казах. Не ни стигна времето да ги приемем по проста причина, че нямаше политическа воля да бъдат приети. Ясно е. И бламирани, аз така ви разбирам. И бяха бламирани, абсолютно бяха бламирани. Добре, как трябва да изглежда, пак ще ви попитам, какво ще дадете като предложение между първо и второ четене за механизма за разследване на обвинител номер едно? Какви са вашите предложения? Как трябва да се случат нещата? Казвате по този начин, който беше гласувано, не сте съгласни, обяснихте защо. Аз изобщо не мисля, че ще се стигне до предложения между първо и второ четене по простата причина, че този законопроект, законопроектите, които са за промяна на закона за съдебната власт, които гласувахме днес на първо гласуване, бяха два и двата бяха приети. Тоест, първа правна комисия трябва да ги обедини в един общ законопроект, да направи доклад. Първа трябва да мине на комисии. И след това започва да тече срока за предложения. И след това вече е второто гласуване. Така че такова технологично време наистина няма. Което означава загуба на време ли, господин Матеев? Тези абсолютна загуба на време, да. Тези последни дни, на които ставаме свидетели на 48-то Народно събрание, нищо от това няма да се случи. Поне относно съдебната реформа, да, това е абсолютно загуба на време. Сега ще ви питам и за изборите, защото казахте, имаше мнозинство и за хартиената бюлетина. Според вас, понеже го изразихте като мнение, ще се окаже ли, че на изборите на 2 април няма да успеем да гласуваме с машини? Въпреки че ЦИК са категорични, ще успеят да се справят. Ами ако ми позволите да почна от тази категоричност на ЦИК. Всъщност това, което се случи, и е, че на 19 януари в ЦИК е пристигнало писмо от печатницата на Българска народна банка, в което печатницата казва следното. Хартията, която е поръчана с съответните защити, ще бъде доставена на печатницата в седмицата до 5 март.
След тази дата 5 март, печатницата казва, че и трябват 50 дни технологично време, за да може да направи наролки с съответните защити, хартията, така че тя да се ползва от машините. Говориме за количество от 30 000 ролки, което е количество съобразено с количествата използвани и поръчвани при предишните избори. Като имаме предвид, че тогава машините разпечатваха само една контролна разписка, която ще е много пъти всъщност много пъти по-къса от бюлетината, всъщност, която ще разпечатват в сега машините. Така че не е ясно колко първо ще бъде, това ни го отговори между другото и председателката на ЦИК, че не е ясно колко дълга ще бъде бюлетината, защото ЦИК още не е приела образеца за тая бюлетина, т.е. не е ясно с една ролка колко гласоподаватели ще могат да гласуват. И оттам не е ясно какво количество ролки ще трябват за машините, така че да бъде обезпечено. Да бъдат обезпечени изборите. Ако се върнем за срока, който ви казвам, това означава избори на 23 април. Ама те са на 2. Но те са насрочени за 2. В момента, в който в някакво изказване президента беше споменал, че е възможна и дата 23 април, тутък си в Народното събрание от ГЕРБ беше привикана председателката на ЦИК, която въпреки, че изясни всички тези технологични проблеми, неколкократно заяви, че проблем с изборите няма да има. Ми предстои да видим. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Милен Матеев пред Дънят Онер. Сега следват реклами и ви останете с нас.